Иго! Аз съм Костов. Дай го пас, него, дай! Айде! Това дяло! Айде! За Милев! Айде, Милев, ти си тук, Милев! Ляво, дяне, с тебе, ляво, дяне! Са фърле си ще! Браво, браво! Бе, ляво! Обърши! Ей, боми! Виж, виж, виж! Мови, че ме го покориш, бе! Те назад още. Боми! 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 Бо